са третите, да не объркаме, третите бронзовите медалисти. Сребърен медал, silver medal, second place, QSU Украина. Украина са втори. Тенис тейбъл, second position. Украина са втори. Шампионите, тенис тейбъл, the champions, ЗНП Полеан. Злато за Полша, тениса на маса. Имаме индивидуално класиране, ще го обявим, защото предполагам, че призорите са тук. Господин Мартин Ромер, генералният директор на Европейския синдикат по образованието, връчва тези медали. Така, честито! Как изглежда индивидуалното класиране в тениса? Наградите и в индивидуалното класиране ще връчи Мартин Ромер. На трето място Олександър Буберенко, Украина. Трето място. Това е господина. Индивидуално при жените. Инна Билашченко от Украина е трета. Инна Билашченко. Инна, заповядай. Ето, Инна. На второ място Украина. Шахмат. Украина. Втора позиция. Украинците са втори. Ето я купата. Шампиони на шахто. На второ място Афлатун Мамедов, Украина. Афлатун, ето го, той е втори. Шампионът Минко Шишков, Варна. Минко, честито. Шампионите на шахмат при жените, Украина. Първо място за женската шахматна команда на Украина. Ето ги украинките, щастливи с златото. И тук има индивидуално подреждане. Александър Бойко ще връчи индивидуалните призове. Готови ли сме с индивидуалните? На трето място Мария Вълчева Черпан. Така. На второ Магдалена Маждракова, Варна. Ето я магито. Честито. Шампионката е Тетяна Даченко, Украина. Честито. Браво, Марто. Шампиони дисциплината плуване, Украина. Първа позиция плавания. Госпожа Кенарова ще връчи индивидуалните награди в тази дисциплина. Нека само да приключи с отборното. Индивидуалното класиране 50 свободен стил при мъжете изглежда така. Нека да връчат само купата.
На трето място Андрей Марченко, Украина. Андрей Марченко. Така. На второ Михал Невядомски, Полша. Михал, заповядай. Щафети 4 по 50 метра. Украина трети. На второ място. Готови ли сме с третите? Второ място, синдиката от Варна. Мартине, пак ли си тук? Така. Варна с сребро при смесените отбори. Заповядайте. Шампионите